В протеста участваха представители на всички 38 фирми, членове на Сдружението на зърнопроизводителите в Разградско с близо 40 машини. Сборният пункт бе на изхода към Шумен. Там в присъствието на всички бе прочетена декларацията с исканията им. Плакати с надписи «Без фермери няма прехрана» и «За чиста българска храна» афишираха целите на протестното шествие. Фермерите призовават държавните институции да предпазят родното производство от интензивния внос от Украйна. Като се забранят вносът на зърнени и маслодайни култури, третиране с непозволени в Европейския съюз продукти за растителна защита. Нас настояват европейските солидарни коридори за износ на украинското зърно да преминават транзит през Република България и да достигат до държави членки на Европейския съюз, които са нетни зърнени вносители, както и до трети държави, застрашени от продоволствена криза. Нас изискват активирането на извънредните мерки срещу смущение на пазара и използването на резерва за кризи в селскостопанския сектор на Европейския съюз. Към момента украинският нос се използва основно за потребление и преработка в страната, въпреки наличието на достатъчно родно производство, отговарящо на високите европейски изисквания за качество. Неконтролираното качество на украинския нос на зърнени и маслодайни култури е заплаха за здравето на българските потребители. Фермерите са притеснени, че разходите за производство на пшеница са вече огромни, което означава загуба, проблем с изплащането на рентите, липса на средства за инвестиции и извършване на текущите дейности. Миналата година имаше реализации между 600 до 630 лева цена на изкупна на пшеницата. Тази година цената е даже 600 и даже 590, а разходите са по отношение на торовите, казвам, около 4 пъти завишени, а горивата 2 пъти завишени, оттам нататък другите разходи за социална дейност и така нататък. Това всичко ще се калкулира и някъде към края на декември колегите ще имат точни разчети в какво състояние са и докъде могат да инвестират и да продължават да работят. Недоволството на зърнопроизводителите бе и в подкрепа на колегите им от Европейския съюз срещу непосилните зелени изисквания в новата обща селскостопанска политика. В протеста се включиха земеделци от цялата област. Колоната от селскостопанска техника премина в автошествие по булевард Априлско въстание, след което се отправи по пътя към ЖП гарата.